прекрасна идея, Туинкли. Знам. Уинкс определено се превръщат в проблем. Трябва да намеря начин да се отърва от тях веднъж за винаги. Тази музика е неустоима. Какво правиш, Обскурум? Аз опитвам се да спра, но не мога. Не мога. Трябва да им устроя капан. Нещо, което най-после ще ги неутрализира. Ще престанеш ли вече? Аз просто не мога да се сдържа. Може да използвам музика за капана си. Уинкс изнасят концерти из цялата вълшебна вселена. Престани веднага! Как да мисля, когато не спираш да шаваш около мен?